И затова, преди да започнем да задам няколко въпроса на тези дами, първо ще ги поканя да се представят. Ще дам първо дума на Марина. Заповядай да кажеш малко за себе си. Здравейте от мене. Казвам се Марина Илиева. Последните няколко години съм се отдала на семейството си и грижи около децата. Иначе по професия съм икономист, но някак си живота ме отнесе по-далеч от икономиката и професията и ме насочи към личностно развитие, холистика, медитация и всякакви такива методи, свързани с личностно развитие и всичко от сорта. Ген-ключовете дойдоха съвсем естествено в живота ми, като 20 дни съзерцание беше първото нещо, с което се докоснах до тях. Преди това не бях нито чела книгата, нито по някакъв начин бях се впускала в това приключение. Всичко стартира с 21 дни съзерцание. И това е. Благодаря ти, Марина. Сашки, ти искаш да кажеш няколко думи за себе си? Да, добре, благодаря. Здравейте на всички. Казвам се Сашка Витанова и съм естествен изпитател от ново поколение. Суховито казало, защото имаме едно сдружение естествен изпитател и така се казваме, но не е в този средновековен смисъл на думата, макар че то е много хубав. Ами това да изследваме естеството на нещата. Аз къде съм, какво правя, как взаимодействаме с природата. Много работя с природата, живея след природата вече една година напълно в войната, за което съм много благодарна. Работя с деца след природата и с възрастни след природата. Въобще в тази посока и изследването на процесите, на себе си, на взаимодействието между нас винаги е било много интересно и много ме е привличало. И ген-ключовете преди доста време ги срещнах като концепция, като нещо, което идва при нас. Спомням Мария, когато правише първите им представения в едни прекрасни фестивали на изобилието в Мандала, Йога Мандала Център. И от тогава знаех, че те са нещо, което ми е много близко и драго на сърцето и на душата. Все така, много ми хубаво, но нямах фокус върху тях. И като се случи с COVID-а, това беше едно от нещата, които тази ситуация ми поднесе. И аз много се радвам, че успях да се гмурна така лека-полека повече след тях. Почитах и като се появи 21 сърцевцание, знаех, че това е нещо, в което със сигурност вече още се гмуркам по-дълбоко и за което съм много благодарна. И имах възможността да преживея този процес и в планината, и заедно с планината, гората и всичките обитатели. Беше фантастично. И още е, то продължава. Благодаря ти, Сашке. Ами добре, да ми разкажете на мен и на всички, които гледат сега и които ще гледат след това. Какво беше за вас този процес като преживяване? Кое беше нещо, което беше като най-силно преживяване? Даден момент, дадена случка, кой от етапите? Ако иска Марина, тя пак да бъде първа. Ами за мен целият курс като цяло беше изключително ценен, защото ме върна тук и сега. Всичко това се появи в момент в живота ми, когато малко се бях поддала на напрежение. Малко повече ми дойдоха емоциите около мене. И когато започнах курса, той ми помогна да си припомня точно това. Да се върна в състоянието тук и сега и да пребивавам изцяло в настоящия момент. Не мислите ми непрекъснато да хвърчат напред-назад във времето.
И това беше, може би, най-ценното нещо, което запазих и до ден днешен. Въобще цялата работа с ген-ключовете ми носи това пребиваване в настоящето. И съм изключително благодарна за което, защото така наистина човек става изключително съзнателен за живота си, за всичко, което се случва около него. И мисля, че това е наистина най-ценното, на което те учи курса, което ти го припомня всъщност, защото всеки един от нас го знае, че трябва да бъде тук и сега, но понякога е трудно изпълнимо. Благодаря ти. Имаш някаква случка или момент, или друго нещо, което е било по-предвикателно в курса и си искал някакси да го споделиш с нас? Ами, мене ми беше изключително ценно в курса моментите на споделяне, които имахме. Защото наистина по този път не винаги нещата се случват много лесно. Например, аз ген ключа, който имах да съзърцавам, когато стигнах до дарбата, ми беше много трудно да я усетя и да я видя вътре в себе си. Виждах я насякъде около мен, но не можех да я видя в себе си. И беше много странно, но точно тези моменти, когато имахме възможност да споделяме с групата и с останалите, тогава това ми помогна и просто ми просветна и нещата се наредиха дойдоха на мястото си. Просто когато имаш възможност да изкажеш нещата на глас и да споделиш наистина през какво минаваш, тогава ги виждаш по малко по-различен начин и имаш възможност да ги осъзнаеш по-добре. Но това ми беше най-голямото предизвикателство тогава, наистина да успея да видя нещата вътре в себе си. Беше ми много трудно в началото. Благодаря ти. Сашка, а за теб какво цялостно преживяване беше курса и има ли нещо по за помощто си преживяване? Аз съм много синхронна и съзвучна с това, което каза Мария, разбира се. И бих го нарекла за себе си интегриране. Както каза, знаем го, че е много хубаво да сме тук и сега, че е важно и така нататък, но това да стане част от тъканта ни на живота, да стане част от самите нас, е всъщност, когато може да започнем да го правим. И за мен беше такъв процес на интегриране в мен, на стъпките на вглеждане, на стъпките на разлистване на процеса на съзрицанието, с менталното, емоционалната част, с стигане до физическото, това беше как или лука, когато го сваляме слоевете, или пък също метафора с разлистването на цветето, но тези процеси останаха в моята тъкан, в моето ежедневие, и това ми беше най-ценното нещо. Във всичките, самия процес воден, и това, което каза Марина за споделянето, но също и споделянето в тази среда, където също се и учихме да казваме с отворено сърце и да слушаме с отворено сърце и ум, и слушайки да може да подкрепяме с енергията си, и пък слушайки и себе си, когато вкарваме енергията обратно към себе си, с едни такива простички неща, които обикновено остават под някъде много отстрани, избутани в ежедневието на хората. И да, в тази среда лука може да се обели и като люти, лютенето му да бъде прието и да бъде споделено, а пък и цветето може да разцъфне и аромата му също да бъде споделен. Момент, два момента имам много ярки спомени. Един е свързан конкретно с ген ключа, който беше паднал на мен, 12-ти, с Янка Суета. В момента не мога да се спомня дарбата му.
Разграничение. Разграничение. Супер, много ти благодаря. Първо на мен ми беше така странно, нали? Не само непонятно, но нямах никаква съпротива, нали? Какво е свързано, как се свързва с този гейм случай. И също и срещите, които имахме между самите стъпки на мен, ми бяха много полезни, защото тогава можех да задавам въпроси, мога да чувам също. И лека по лека се свързах с този гейм случай в себе си. И то беше съвпадна с пиков момент в мой личен вътрешен процес. И го свързах с говоренето и с силата на думите, и с истината на думите, и как всъщност това енергията в думите, и имах пробив в един момент с задържайки, успявайки да видя модела, който си живея в говоренето, въобще в изразяването по този начин през суетата. Това беше много, много ценно за мен. Другия момент беше, имам едно много любимо място, като си седа на брега на язовира и гледам всичко наоколо и мислейки си за процеса на паузата, на разлистването, усетих как извор в себе си и обичи това го споделих с една група приятели. Просто направиха един споделен чат и ми спратих една снимка на дърветата и водата и изпратих любов и това беше. Беше много нещо, което знам, че сега във всеки един момент мога да го потърся в себе си и мога много да го споделя. Сашка, аз помня и че на втория етап, когато бяхме с емоционалното съзърцаване, ти имаше много силни емоционални преживявания. Mm-hmm. Ще кажеш малко за тях, понеже повечето от нас много се страхуваме от емоциите си, особено тези, които са по-силни или по-не толкова приятни за чувстване. Честно казвам, но не помня точните емоции, нали, в които тогава, нали, е било, което е съвсем нормално. Но ако си не се върна в дневника, със сигурност това ще спува, което за мен дневника е нещо много ценно и пак време за себе си. Да, тогава имаше голяма подкрепа и това, че аз реших също да споделя. Емоциите бяха много силни. Преди малко казах, че беше това с този процес. Или дори може самия процес на 20 дни съзерцание да е инициирал моя вътрешен процес с взаимоотношенията ми с околните. Но това, че намерих сила в себе си, свързване с съзерцанието, това да си позволя да чувствам. Това като цяло не е било трудно, нали, за мен, но нали, да си позволя да чувствам и да остана, но сега не беше с тази вълна, която те отнася. Просто вълната на чувстването те отнася и ти просто си чувстваш, можех наистина да се огледам в тази дълбочина. Наистина да се огледам, наистина съм там и да усещам подкрепата на процеса, на генключовете, на хората, на групата, за да в тези чувства да не се отдавя, а да усетят другата вибрация в тях. С благодарност. Чудесно, благодаря ти. Yeah. И сега малко като се върнахме към целия процес, понеже вече от вашето участие мина колко време? Декември, януари, февруари? Почти 4 месеца мина от курса. Усещате ли да има някаква промяна в вас от началото или преди курса и след него, която може така да я назовете. Пак ще покана Марина първа. Ами аз, както казах, промяната започна с курса и тя си остана, нали? Тази осъзнатост, която получих. А това наистина се превърна в ежедневие. И още повече, че продължавам работа с гейм ключовете. Наистина всичко тръгна от курса. Това отново да върна фокуса към себе си, да осъзная, че всъщност трябва да започна да си давам почивка на себе си.
трябва да започна да се грижа повече за мен самата, ако искам да мога да се грижа и за другите. Това малко го бях позабравила. И това си го върнах отново, за което съм много благодарна, защото човек много лесно жертва и е готов да жертва себе си за околните, но това не може да продължава безкрайно, защото все пак всеки трябва да си зареди батериите в един момент. Така че да, това е може би нещото, което наистина се промени в живота ми, точно благодарение на 21 дни съзерцание. Да стана по-осъзната, да се върна тук и сега, да стана по-осъзната за собствените си нужди и да се грижа повече за себе си. И наистина от тогава просто нещата в живота ми се промениха коренно, защото аз започнах да възприемам хората около мен, събитията около мен, просто по съвсем друг начин, много по-спокойно, много по-балансирано. И сякаш нещата се случват много естествено и просто. И надявам се да успея да го запазя това и за бъдеще. А сега си спомних, че бях чела май в книжката на 21 дни за изкуството на съзерцанието, че Ричард Ръд беше казал, че той се е научил на съзерцанието по принуда, за да успее да се справи с предизвикателствата, които са се появили пред него, когато е станал родител. И да, може би, защото ключовете се появиха и при мене в момент, когато точно имах предизвикателства, свързани с децата и семейството, но някак си нещата се наместиха много естествено и пак ще кажа, много съм благодарна за целия процес и за всичко, което научихме на курса и което продължава да се случва сега, продължавайки работа с ген ключовете. Да, Марина, аз много ясно си спомням в началото на курса как изглеждаш малко неенергично, така ще се израза, а накрая вече ти направо светеше, вече се виждаше как енергията се връща и дори много малко в началото беше винаги с вързана коса и аз като видях в една от, не знам, по-към края на курса с пусната коса и казах, вау, каква невероятна коса имаш и много добре почна дори да излъчваш тази енергия. Аз наистина буквално бях загърбила собствените си нужди. Косата беше най-малкото. Смисъл, аз не си бях пускала косата от може би половин година, нямам идея колко отдавна. Дори вкъщи ме бяха забравили как изглеждам с коса, така да се каже. Но наистина бях изпаднала в много сериозно състояние на слабост и на пълно изтощение, което отказвах да си го призная пред себе си. А ген ключа, който ми се падна за съзерцание по време на курса, беше 37, който е точно с сянката на слабостта, дарбата на равенството и ситхито на нежността. А 37 се оказа, че е свързан с 40, чиято сянка е точно изтощението. И просто нещата така се навързаха с всичко, което се случваше около мене и в мене самата, че да, просто беше някаква невероятна синхроничност и това ми помогна определено да се справя с ситуацията и да си върна енергията. Да, благодаря ти, Марина. Сашки, при тебе има ли промяна? Каква е тя, ако има? Да, има промяна и по същия начин, както Марина сподели за това, което се е появило и възвърнало в нея за присъствието тук и сега, като казах за интегрирането. Успях да интегрирам този процес, част от него, защото той може да се разгръща още много. Да присъствам за себе си в наблюдението, в съзерцанието, да може да присъстваш, да виждаш, да усещаш какво е в теб и какво е извън теб едновременно,
между, и връзката между, между тези две среди, образно казано, и все по-лесно и по-лесно да можеш да забелязваш своите усещания, да можеш да, да, да са по-отчетливи, да, да ги да се разграничават. Стигаш до, до евентуална причина или евентуално развръзка или евентуално заключение. И това всичкото с емоциите, не просто нали, на, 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 с толкова близо с тялото си и, и възвръщането на, на доверие с тялото. Аз съм до някъде, може би не толкова очевидно със сигурност, както при Марина, аз също не си пускам много често косата. Сега от известно време я пускам по-лесно и, и, и си я приемам, нали, такава, каквато, каквато е. И още нещо ми изкъдърям на то някъде тръгна. Ами, това, което сега ще ти споделя, може да ти помогна да си го върнеш, понеже аз и с теб имам момент, в който от една от среща след да сподели за тези силни емоции, които си преживяла. Имам много ясен спомен в моето съзнание и определено, което на мен ми даде тогава и още го помня, понеже ме подучите, е, че ти изглеждаш много по-заземена и успокоена. Тоест, все едно, окей съм, познавам си вече своята сила и мога да устоя. Нещо подобно беше като усещане. Да, сега като казваш, не точно с тогава, се спомням, че ти ми даде тази обратна връзка за това, че изглеждам нали, по-заземена и по-в себе си. И това е вече част от мен. И аз продължавам работата с Ген Кучва, за което съм много щастлива и благодарна. И виждам, че има още по-път към мен. Да, наистина, наистина. Така, когато си позволим първо и после следваме собствения си поток. Благодаря ти. Другото, което ще ви попитам, понеже една от целите ни, създавайки курса 20 за зарецание, като една от, може би, първите стъпки на всички, които искат да се задълбочат в системата на Ген Ключове, е, че след като преминат процеса, след това се случва какво е съзерцание на един ген ключ, да могат по-лесно работят с другите ген ключове, техния личен психологенетичен профил или тези, които им харесват. На вас след курса по-лесно ви е да знаете как практически в ежедневието да работите с други ген ключове. Марина пак е първа, така си тръгнем. Ами определено да, смисъл курса дава наистина основата и много ценни насоки как точно да да разчитаме ген ключовете, защото нали, всеки може да избере собствен подход, може някой да, да седне и да прочете цялата книга като художествена литература, всеки има своя право. Но мисля, че най-точният подход за работа с ген ключове е точно съзерцанието. Защото това ти позволява първо да си дадеш пауза, да можеш да наблюдаваш нещата по-осъзнато, да се потопиш по-пълно в, в процеса. И наистина да можеш да усетиш тази сила, която има в ген ключовете, да усетиш вибрацията, да усетиш енергията. Наистина пътя, най-удачният път за работа е точно съзерцанието, на което се научихме в този курс 21 дни със сърцето. Не мисля, че бих могла да се справя с ген ключовете, ако не бях минала курса, а просто бях започнала да чета. Да, щях да ги прочета, но не мисля, че щях да ги усетя толкова дълбоко. Ако не ги съзерцавам, ако не си позволявам да правя паузи, да се вслушвам в себе си, да усещам тялото си, да следвам естествения ритъм на нещата. Благодаря ти. Естествено ще попитам също и Сашка. Да, разбира се. Да,
със сигурност това е естественият път, първо да мине през преживяването на съзрецанието. Ние го преживяхме стъпка по стъпка, обелихме лука, разтвори се светето. Аз и преди това съм ми попадала книгата. Нали, не беше моя, но съм чела, търсила съм, гледала съм по-генетични си профи, явно нещо такъв фокус. Нещата изглеждаха по съвсем различен начин. Не можех да... Нямах инструмента, нямах свързаността с себе си, това интегриране, за което казвам вече няколко пъти. Не разполагах с това, а през този процес на 20 дни съзрецание в група и с споделеност, преживяването, процеса на ученето чрез преживяване, не можеше да се интегрира и да усвоиме умение, чрез уменията, чрез които да се водим от генключовете и заедно, да може да вникваме в тяхното съдържание и да ги откриваме на ние в себе си тези. Това е едновременно присъствие на различните вибрации. И също преди малко, което исках да кажа, се сетих, че те дават много те дават необятна перспектива. Зависи доколко може да я. Зависи колко енергия имаме в системата в този момент, да може да я видим и да я понесем. Едно е нашето лично преживяване, но те се вържат и на глобално ниво, на колективното, което е, за мен също това беше много ценно. Да мога да започна да го виждам и това, по-голямата картина. Благодаря ти, Сашке. Да видим дали някой, докато ни е слушал, иска да даде той въпрос. Или ако сега някой му хрумне нещо, което го интересува, иска да пита нещо Марина и Сашка, или Сава, Ната, или двете, поглеждам си телефона, защото прекрасната Зус ще ми каже, ако има въпроси. Добре, има въпрос. И сега ще изчакам да го прочета, за да може и вие да отговорите. И след това съм ви подготвила един последен въпрос, с който да завършим нашата среща. Само искам да споделя, че батерията ми скоро ще падне. Добре. Значи от тук на седна първо отговаряш ти, след това Марина. Сменим реда. И в момента имаме една естествена пауза. Да се насладим на нея. Да, ето го е въпросът. Дали мислите, че този ген ключ, който ви се падна... Защото ген ключът, с който работим през този процес, избираме на случайен принцип. Този, който ви се падна, беше подходящ точно този момент, в който се намирате. Сашки? Да, абсолютно да. Както казах, първоначално нямах яснота и беше по-трудно да се свържа с него, но лека по лека и като станат отпусната. Нали, нищо не сложих, нали, по пътя на този процес като бариери. Той беше толкова синхронен с процеса ми в момента, който се случваше. И ми помогна да премина на друго ниво в този процес. Категорично да. Благодаря ти. Марина? Аз също мога да отговоря утвърдително. Бях просто поразена, като започнах да чета ген ключа, който ми се падна абсолютно случайно. Не можех да повярвам доколко много отговаря на ситуацията, в която се намирах в момента. Просто беше поразително. Беше невероятно. И като изживяване, и като и цялостния процес на осъзнаване на нещата. Благодаря ти. Ако случайно има други въпроси, на коментарите след това Марина и Сашка могат погледнете да отговорят. Но сега ще задам последния въпрос, може и Сашка да е тук, да не я изпуснем случайно.
И понеже, както знаем, съвсем скоро стартира нова група на пътешественици и следователи в 21 дни съзерцание. И моята молба е и въпрос, какво бихте им пожелали на тези, които сега ще стартираме заедно отново това пътешествие? Какво ще им пожелаете? Или... Колко хубаво. Отдаденост. Да открият и да се свържат с отдадеността в себе си на този процес. И да ги е страх и всичко, което им там, и да се радват. Да се отворят за приемането. Благодаря ти. Марина? Аз бих пожелала на първо място смелост. Да имат достатъчно кураж и смелост да се изправят срещу собствените си сенки и страхове. Защото това е нещо, което се случва, когато се стартира курса и когато се стартира работа с ген-ключовете. Просто човек се сблъсква с себе си. С неща, които дори да е отричал в някакъв етап от живота си, че са в него, ти ги виждаш съвсем ясно, че това е там и че ти трябва да се справиш с страха си, с сянката, с себе си. И няма как да се откажеш и да се излъжеш. И просто трябва да го приемеш, трябва да се отвориш за нещата, трябва да си позволиш да чувстваш всички емоции, които са в тебе. За това всичко се иска много смелост и много кураж. Така че не се отказвайте, продължавайте, резултата си струва. Да, искам да добавя любопитството. Любопитството към себе си, към това как се случват нещата. Любопитството като нещо, което с неговата лекота, което да не му затръшваме вратата под носа, защото не, сравнително често сигурно не се случва така, когато нещо ни е любопитно сега, или какво сега не е, защото то е свързано сигурно, ще ни донесе нещо друго. Да, много е важно да сме любопитни какво се случва с нас, защо се случва, как може да боравим с него. Много ви благодаря за възможността да споделя. Аз още повече съм щастлива, понеже за мен и за Ели и за Зузи е едно от нещата, които най-много ни вдъхновяват и ни радват, точно когато имаме възможност да комуникираме с хората, които заедно с нас върват по златния път и ген-ключовете. И когато виждаме, че има нисна смисъл от тях, и това много ни зарежда и ни дава наистина смисъл от това, което правиме. И аз съм безкрайно благодарна, че двете с такава лекота и охота съгласихте да поговорите на живо пред всички, които искат да го видят, да споделите вашия опит. Понеже аз лично вярвам, че точно личният ни опит и пример са нещата, които могат да вдъхнат смелостта на другите, да тръгнат по този път. И както каза и Марина, въпреки, че може да има предизвикателни моменти, си заслужава. И когато виждаме, че други хора са тръгнали по него и са го минали, и имало полза, и така ние събираме кураж. А пък 21 дни съзерцание, така го направихме, че имали са много срещи, а сега новия формат ще има още повече срещи на живо, ще има още повече моменти да се споделя опита. И аз много се вълнувам, както всички останали от екипа, да срещнем новите изследователи, с които да тръгнем в това пътешествие и да наблюдаваме тази трансформация, която се случва. И сега, Зузи, мисля, че ще сподели линк в коментар за самия курс, който все още се колеба и не се е регистрирал. Може би тази среща му е дал отговори на въпроси. Така че аз много благодаря на всички вас, че отделихте от времето си. Бяхме заедно
тези няколко минути, нещо около 40. И ще се видим съвсем скоро. Прекрасна вечер, приятели. До скоро. Марина, вече не сме лайв. Добре, пускам микрофон.